Така, здравейте, това е първа част на Happy Wheels. Fuck yeah! Woo! Happy Wheels! Всеки обича Happy Wheels, абсолютно всеки. Сафа, о, това е животино. Така. Та-та-та. Аз съм играл Happy Wheels и преди доста всъщност, обаче. О, фак е, копелета! Уу! Бах якото. Никога не съм минавал тая карта. Между другото, what the fuck, бах ти. Нека да го рестартираме. О, това е последния опит и ако не стане, ще пробвам друго. Някъде 10 минути ще ми е видеото, не знам. Така. Скорост, бунаци. Фейл. Брато, пра... Айде бе, батко! Айде бе, бате! А, залежи. Аре, обичам такива с Пого. Въпреки, че рейтинга му е пълен буклук. Ома фъгъл е! Това беше брутално. Не, това е много тъпо, заклевам се. Знам ги тия. Скок! Е, пах ти якото. Дайте... Точно в... онази част. What the fuck, bitch? Това е много тъпо. Да, знае ви. Опа. Ох, извинете. Пие си количка тук. Игра с най-добрия рейтинг, както забелязвате. Извинете. Що ми даде да избера герои? Ума фъгъл е! Аре. Пич. А, успяхме, я глей. Това какво би трябва да бъде? Трол ниво, някакво такова ли? Заеби. Опа. Само малко. Оправа, съжалявам. Не сте видяли. Рампейдж копелета. Fuck yeah. Бах, лага. Лаги ми, защото съм отворил все хиляди неща наведнъж. Мале. Убийте всички тия говна, бе. Убийте ги, бе. Бах ти. Да, пет. Да, му пет аз. Вече 5 минутки. Level of awesomeness.
Pogo, man. Welcome. Have fun. Son of a bitch. Oh. Throw. Why you read this? Не е лошо за сега. Can you get the co... Oh, fuck, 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 fuck. Oh, headshot, boy. That. За Нарния, копелеца! Айде, айде! Аре, брато! Аре, бе, брато! Давай! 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 О, волюм! О, е! Успяхме, бати. Е, тя не се лоши. Пърде. Son of a bitch. What the fuck? Как ме би копали? Брато, what the fuck, бе? Нещо ми става с... Е, о, успях, капеле! Да. О, е, абонати! Какво е това? Мен, fuck you! Меле, еса, еса. Е, са ще видите вие! Що по 18 плюс, какво става брос? То това ниво няма нищо, буквално. Нищо. Джиджи. Е, бати, гледайте какво остана само. Скачай! 360. Kill the boss, копелето. You're fired. Фукуза. Брато. What the fuck? Мен, не знам какво стана, ама бихме. На кой му пука? Сам... Еса... Ето, изчакайте. Е, сега се връщам, пичове! Така, това беше Hot Wheels. Аз походнес, боже господи, толкова съм играта игра. Happy Wheels, част 1, дано да ви харесала. Айде!